Имало едно време един обикновен човек, който се вървял из един град и изведнъж изкръщял. О, как ми се сире, мале! Къде е моя гнев? О, а, я виж, гнев. И направо се изстрелял към Кинева. За една секунда бил там. О, стигнах до Кинева. Стигнах до Кинева. Сериозно ли? Има тълпа. О, мале! Тачо към цял час. Бързо, бързо е! Ти ги вършиш ти, бе! Тук ни на нас ни се сире! Не само на тебе! Бързо е! Бе, аз чакам цял час. Ще чакаш! Те първа влезнаха 15 човека, мале! Вътре смради ужасно, не се диша! Я ги щупи тия павлиза и да може да такова. Дай поне едно тунелче да вкараме, че верно не се диша, бате! Тия са бати лайнарите! Я ги щупи тия двамата крипърчетата, да можеш да си влезеш и аз да влезна. Найси, един час ви чакам тук аз. Уф. Влизай да мога и аз да влезна. Влизай. Дойде още някаква тълпа, обале. Али, още една дойде, бе! И той се знал богащие. Ужас. О, майка му стара. Влизай. Аз я заключих тая, бате! Някоя влиза, че ама дразди. Как ми се сред бързо, бе. Какво правите? Бе. Заключваме една. Ела да гледаш тук кино. Ела, бе, Ачо. Ела. Виж вътре. Една прави секс. Сега не може да направи нищо. Бе, откъва е. Але, гледай са. Найси, бе, пука, един час да чакам тебе. Един час да чакам тебе, ама един час. Ей, чуп. Как смърди тука? Какво си правил, бе? Бане? Умали. Ще пребия. Цвети, трами. Цвети, трами. Защо заключи? Как хубаво ми беше, Цвети. Ще взема, за да може да влезем вътре. Приготви са! Трябва да оцелее вътре! Как ми... Ма няма почва дето да го